Една жертва на мощната буря в Хърватия, починалият е 53-годишен мъж, който участвал в доброволчески отряд по отводняването. Според данните на метеоролозите, количеството паднало дъжд надхвърля 100 литра на квадратен метър. Властите изразиха готовност да окажат помощ на всички пострадали от стихията. Бурята в петък срещу събота продължи близо 10 часа и остави столицата Загреб под вода и в хаос. Части от града все още са наводнени. Регистрирани са над 100 сигнала. Един от основните булеварди заприлича на река. Има множество паднали дървета и затънали автомобили. Подлези и сгради също са наводнени. Прекъснат беше електрическия транспорт в града. Мощни гръмотевични бури имаше и в други райони на Хърватия.